сега хора, аз съм Анка Хаджиев, Кенчо Беги. Тоест. Значи, тук почваме. Extreme Dead Run. Така. Дай. Сега това колело. Дай ножега. Юху. Гати якото нещо. Хелфлик. Fuck. Shit the fuck. Спечелихме. Хубавото е, че спечелихме. Така, сега. Дайте гледаме други. Lost Fish, I'll set up. Почваме. Костатка е. Lost. Оп. Ръм. Дай му. Фак. Не. Така. Оп. Костатка е. Да. Аз забравих, му да се скача. Гледайте коста. Лу. Оп. Фак. Защо игра? Защо? Добре ми да го. Да. Оп, чакай. Скутер, бути ма. Така, браво, скутерче. Фулсат. Дай да рестартим ниво, защото съсаднах мега якото. 3, 2, 1. Юху. Забравих нещо да ви кажа. Move bitch. Fuck. Оп. Така. Защо? Така. Играта не ме мрази, не. Добре. Тук пак ще се убия. Чакай сега. Тук чакаме. Аз съм сигурна да дойде. Не. Не. Фулсат. Фулесат. И сега какво правим тук? Хора, това е било примамка. Какво правим тук е? Какво става тук е? The fuck is this shit? Стих са, какво трябва да правя. Роден съм за тази професия. Вижте сега. Трябва да скочим. Да тръгнем и така. Назадна. И така. Открихме рибката. И сега. Добре. Това беше хубаво ниво. Много при това хубаво. Сега Джон Сина. Щом е Джон Сина, винаги съм на линия. Тъй. Какво? Да фак. Джон Сина. Човек, това е направо. Freeze fall. Я видим това. Интересното. Защо така прави? Така. Давай, изправи се мой. Добре. Седна, браво, давай. Давай, бе. Давай. Добре, направиш пакат, моето момче. Давай. Така, превърти се. Бе. Една коляна връзка ма дели от всичко. Добре. Така.
3 хард. Не беше толкова с хард, маре. О, про. Аз съм про. Impossible. Impossible. Абе, хората какво става? Така. Год. Вижте, аз съм год, хора. Аз съм год. Вижте ма. Направо чупедаски. И какво имаме? Виктори! Тей. Трайто стоп. Я да ходим на някои кюизове. Или колко се реча там. Кюиз. Кюиз Спанчбоб. Уху. Я сега го видим тос. Тей Спанчбоб кюиз бай Емили. Така. What does his house looks like? Ну, ясно на нас. Някаква друга да е. Добре. Така. Какво? Как изглежда най-добрият ви приятел? Патрик ми? Така. Кой? Такова Спанчбоб хейтва, смисъл мрази го. Тос, не, тос, абе. Не, тос, така тос. Абе, какво стана? What does the teacher of SpongeBob looks like? Така изглежда учителката на SpongeBob. Какво SpongeBob отива да лови през свободното си време? Естествено, че медузи. Сега ще описат някои аниме, как се каха те се? Аниме маняк. Аз съм такъв. What does Mr. Krabs look like? Ой, човек. What does Mr. Krabs love? Пари много ясно. Тото Силандур обича само парите. Да, ние спечелихме лесен квиз. Защото аз съм. Така. Те. Quiz Games 2. Welcome. Благодаря. Which game is the sim? Sims много ясно. Симса? Добре. Game symbol. Но я ще рига. Добре, браво на мене. Супер Марио. Много ясно. Майче е Супер Марио. Майче е Супер... И да, Супер Марио, бе. Майче беше Need for Speed. Да, точно Need for Speed е. Добре, аз съм good, бе, човек. Майче беше The Legend of Zelda. Аз съм добър. Thank you for... Нига. Знам ги чигри. Никой не знам. Кюс лого 2. Я го това. Кюс лого 2 и почвам и спирам. Експерт, така. Какво става тук, човек? Не мога да стигне. Шоп ми племи. Така. Прес катърва by falling. Адидас. Вярно ли? Аз пак кой викам вярно ли? Икеа. Аз тук Марков човек съм.
това е виза, майче. Да, виза. И падаме си хубавичко и съм Господ. Тей сега, я видим тук. Шкода ми. Шкода. И това беше от мене, хора. Ви казвам чао. Тей сега, хора, аз съм Жив, Кенчо Пеки. Тоест. Значи, тук почваме. Extreme Dead Run. Така. Дай. Сега това колело. Дай едно жега. Юху. Гати якото нещо. Хелфлик. Fuck. Shit the fuck. Спечелихме. Хубавото е, че спечелихме. Така, сега. Дайте гледаме други. Lost Fish, I'll set up. Тей. Почваме. Костатка е. Lost. Оп. Ръм. Дай му. Фак. Не. Така. Оп. Костатка е. Да. Аз забравих, му да се скача. Гледайте коста. Лу. Оп. Фак. Защо игра? Защо? Добре ми да го. Да. Оп, чакай. Ай, скутер, бути ма. Така, браво, скутерче. Фулсат. Дай да рестартим лево, защото съсаднах мега якото. 3, 2, 1. Юху. Забравих нещо да ви кажа. Мов бич. Фак. Оп. Така. Защо? Така. Играта не ме мрази, не. Добре. Тук пак ще се убия. Чакай сега. Тук чакаме. Аз съм сигурна да дойде. Не. Не. Фулсат. Фулесат. И сега какво правим тук? Хора, това е било примамка. Какво правим тук е? Какво става тук е? The fuck is this shit? Стих са, какво трябва да правя. Роден съм за тази професия. Вижте сега. Трябва да скочим. Да тръгнем и така. Назадна. И така. Открихме рибката. И тей, сега. Добре, това беше хубаво ниво. Много при това хубаво. Айде сега. Джон Сина. Щом е Джон Сина, винаги съм на линия. Той. Какво? Да фак. Джон Сина. Човек, това е направо. Freeze fall. Я видим това. Интересното. Защо така прави? Така. Давай, изправи се мой. Добре.
Седна, браво, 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 давай, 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 давай. Давай, бе. Абе. Абе. Добре, добре, направиш шпагат, моето момче. Давай, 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 давай. Така, превърти се, превърти се. Превърти се, бе. Аре, една голяма връзка ма дели от всичко. Добре. Така. Level 3 хард. Не беше толкова с хард, маре. Про. Аз съм про. Impossible. Impossible. Абе, хора, тук какво става? Така. Год. Вижте, аз съм год, хора. Аз съм год. Вижте ма. Направо чупя дъски. И какво имаме? Виктори! Тей. Трайто стоп. Я да ходим на някои кюизове. Или колко се нарича там. Кюиз. Кюиз Спанчбоб. Уху. Я сега го видим тос. Тей Спанчбоб Кюиз бай Емили. Така. What does his house looks like? Но ясно, че на нас. Някаква друга да е. Добре. Така. Какво? Как изглежда най-добрият ви приятел? Патрик ме? Така. Кой? Такова Спанчбоб хейтва, смисъл мрази го. Тос, не, тос, абе. Не, тос, така, тос. Абе, какво стана? What does the teacher of SpongeBob looks like? Така изглежда учителката на SpongeBob. Какво SpongeBob отива да лови през свободното си време? Естествено, че медузи. Сега ще описля за някои аниме, как се каха те се? Аниме маняк. Аз съм такъв. What does Mr. Krabs look like? Ой, човек. What does Mr. Krabs love? Пари много ясно. Тото Силандур обича само парите. Да, ние спечелихме лесен квиз. Защото аз съм. Така. Те. Quiz Games 2. Welcome. Благодаря. Which game is the seal? Sims му е ясно. Симса? Добре. Game symbol. Но я ще рига. Добре, браво на мене. Супер Марио, много ясно. Май, че е Супер Марио. И да, Супер Марио, бе. Май, че беше Need for Speed. Да, точно Need for Speed е. Добре, аз съм good, бе, човек. Май, че беше The Legend of Zelda. Аз съм добър! Thank you for... Нига, знам ги чигри. Никой не знам. Q's Logo 2. Я го това. Q's Logo 2 и почвам и спирам. Експерт, така. Какво става тук, човек? Не мога да стигне. Шоп ми плейми.
така. През КТРЛ by falling. Хайде дас. Вярно ли е? Вярно ли? Аз пак викам вярно ли е? Вярно ли е? Икеа. Аз тук Марков човек съм. Това е виза, майче. Да, виза. И падаме си хубавичко и съм Господ. Тей сега, я видим тук. Шкода ми. Шкода. И това беше от мене, хора. Ви казвам чао.